утро и добре дошли в новото видео. Ние закусихме и сега се отправяме към рецептите, защото ни чака трансфер, помощта на който ще стигнем до Марина Патонг, откъдето всъщност ще ни вземат с лодка и днес ще посещаваме едни от най-известните острови тук в Пукет. А днешната ни обиколка главно ще бъде концентрирана върху островите Пипи, но заедно с тях ще посетим и други много интересни, като например Бамбо, Мънки и имаше още няколко списъка, за които не се сещам сега, но ако ще ви е интересно, останете и изгледайте видеото до края. В момента ни чекират. Сме на опашката. Чудим се дали да си купим такива обувки. Те са като силно казано обувки, но да, за водата. Защото видяхме ето това. Това нещо причинява всички тези неща на краката. И обаче няма големи номера. Само малки. Thank you. Това ще бъде моят избор. Като мен изчистени, които са останали. Тук има и безплатни напитки, снакове също така, бисквитки, чипсове. Доста и е организирано като цяло. Тук има и софт. Какво да пием? Малко кадри да покажа от марината. Чекираха ни и след около 10-15 минути казаха, че ще започнем да се качваме на яхтите и ще потегляме. Tour guide, okay? So today we are going Phi Island and Bamboo Island by speedboat, okay? Today we have not many persons and our boat have many space, okay? So everyone, before we get on the boat, anyone have a body problem, have a surgery before? Arm surgery, leg surgery, back surgery? If you have a surgery or a pain, you can sit around the back side of the boat, okay? Maybe it's quite bumpy. Отиваме към яхтата. Quay vín là lai rồi đi. Качихме се и потегляме. първия остров. Сега ще паркираме
И тук ще имаме време за релакс, за шнорхелинг. Сега като слезем ще ви покажа как изглежда самия плаж. Водата изглежда много, много синя. Thank you. Добре дошли на Bamboo Island. Изглежда много красиво. Не само, че изглежда, много е красиво. Водата е супер чиста, прозрачна, синя, пясъкът е бял, чист също. Острова е малък, тук имаме да прекараме 45 минути, след което се качваме и продължаваме по останалата част от разходката. Ето тук по плажа има свърлени части от корали. Много са интересни. Ето едни традиционни лодки, които се използват за турове. C'est bon comme ça. Non, regarde dans Дигаме le котва и тегламе sac. към следващия бич. Всъщност ще е Monkey Beach. Ето това наистина прилича ми камила. Приближаваме Monkey Beach. Ето тук са Monkey Mafia, казаха, че са. И нещо друго много интересно казаха, че ако ни охапят и ни охапят малко по-дълбоко, си вкарат зъбите навътре, трябва да ни ударят 10 ваксини против COVID, за да сме предпазени. И другото, което е без никакви чехли, чанти, и всичко очила и всичко друго, което могат да откраднат, трябва да ги оставим в лодката, защото били Monkey Mafia. Ето ги маймуните. Как са застанали за снимка са едно, тия двете. Вау, и там има супер много. Не се бой, Мари. За първи път виждам
Маймуна толкова близо. Истинска. А там нещо става. Играят. Това се оказа малко циркаджийка. Както стоя, изведнъж падна настрани и така лежи. Според мен по този начин търсят внимание. Там има и косметични процедури. Всеки момент ще спрем и на следващата спирка. Тук ще имаме обяд и след което ще имаме малко време за релакс. И след релакса ще ни отведат с лодката на място, на което да се гмуркаме. И доколкото разбрах да не риби, корали и такива неща. Мисля, че бъде доста интересно, така че продължавайте да гледате. Добре дошли на остров Фифи. Фифи, Пипи, не знам кое е правилно. Както казах, тук ще обядваме и после малко време за релакс. Ще видим точно какво ще се случи. Обяда е тип бюфет. Всеки минава, сипва си, да си яде, каквото си иска и после отвън тази масичка сядаме да хапнем. Готови сме с избора, салатка, нудели с пиле, мисля, че. Тук имаме дини, кексчета, всичко. Да опитаме от всичко, каквото има. Yeah, we call Viking Cave because a long time ago they have ancient people draw a picture of a Viking boat inside. But they are not a Viking from Swedish, Norway or Denmark. They are pirates from Chinese. They came here 100 years ago and they have a big storm, so they have to live inside. So they draw a picture of a Viking boat, so the local people thought it's a Viking, the real Viking, but it's not. Now we're not allowed to get inside because my government is the best corruption government in the world. The corruption by they let the big company rent this cave and get the birdnest and bird flower. And birdnest and bird flower can make like 100 of collagen. And bird soup for stronger, something like that.
прехвърляме на ето такава малка лодка и ще ни разходят в синята лагуна, защото само с такива малки може. Може да видите колко много. Започваме с прехвърлянето. Прехвърлихме се. Мале, много е мръсно по тия хора, защото нямат култура на туристите, замърсяват супер много водата. Добре, прехвърлихме се и сега започваме колката. Много е красиво. Водата е перфектно чиста. Спряхме тук на едно малко плажче. Ще направим още някоя друга снимка. Как изглежда. Разбира се, пясъка е брутален. Супер бял, чист. Стигаме на Майя Бич. Добре дошли на Майя Бич. Супер бизи. Супер бизи. Хора, тук беше пълна лудница, все още е. По принцип острова работи от 8 до 5 и може би заради това има страшно много струпване на хора. Като цяло не е нещо вау, не е нещо, което не сме виждали допреди това, но интересно е. Може би цялата тази лудница е заради филма, който е сниман с Леонардо Ди Каприо. Може би, със сигурност това го прави един от най-популярните острови тук в Тайланд. Това е, което исках да споделя.